Прочети го, само ако имаш време за Бога. Първо нека да ви кажа, уверете се, че можете да прочетете това до края. Аз почти го изтривах това съобщение, но бях благословен, когато достигнах до края. Тема: прочети, само ако имате време за Бог. Лесно и трудно. Защо е толкова трудно да се каже истината и така лесно да се излъже? Защо толкова ни се спи в църквата, но след проповедта се събуждаме? Защо е толкова трудно да се говори за Бога и така лесно говорим мръсни неща? Защо е толкова скучно да четем християнска литература и ни е толкова забавно да преглеждаме списания с лошо съдържание? Защо е толкова лесно да изтрием съобщения за Бог и да препращаме мръсни съобщения? Защо църквите и храмовете са станали по-малки, а барове и клубове нарастват по размер? Предаваш ли се? Мисли, ще го изтриеш ли или ще го препратиш? Само не забравяй, че Бог те наблюдава. Молитвено колело, нека видим дали дяволът може да спре това. Значението на молитвеното колело е, когато получите това съобщение, да се молите за човека, който ви го е изпратил. Това е всичко, което трябва да направиш. Няма прикачени файлове и т.н. Това е много мощно. Ще те помоля, не спирай това колело. От всички възможни подаръци молитвата е най-добрата. Тя не струва нищо и носи прекрасни награди. Нека Бог да ви благослови и да ви пази. Ако това не успее трогне човек, нищо няма. Това послание е истинно. Надявам се, че ще бъдете благословени, като мен, след като прочетете следната история. И все пак аз се чудя колко много хора изтриват това съобщение само като прочетат заглавието. Един ден Сатана и Исус разговаряха. Сатана беше се върнал от Едемската градина и се смееше с пренебрежение, казвайки: да, Господи, току-що се преумножиха моите последователи там на земята, устроих им капан, използвах стръв, на която не могат да устоят, всички се хванаха. Какво ще правиш с тях? Попита Исус. Аз ще се забавлявам с тях, отговори Сатана. Ще ги науча да се женят и развеждат, и как да се мразят, да злоупотребяват и да се обиждат, и разбира се да пият и пушат. Ще ги науча да измислят пистолети и бомби, за да се унищожат взаимно. Наистина ще се забавлявам. Какво ще направиш с тях, когато ти омръзнат? Попита го Исус. Ще ги убия, каза Сатана с поглед пълен на омраза и гордост. Колко искаш за тях? Попита го Исус. Ти не ги обичаш тези хора. Те не са добри. Защо ти са? Ти ще ги вземеш и те ще те намразят, ще ти се изплюят в лицето, ще те прокълнат и убият. Ти не би искал такива хора? Колко? Попита Исус отново. Сатана погледна Исус и подигравателно отговори: всичката ти кръв, сълзите ти и живота ти. Исус каза: готово. И така той плати исканата цена. Бележка. Не е ли смешно колко лесно е да се презира Бога и после да се питаме, защо светът отива към ада? Не е ли странно как някой може да каже: аз вярвам в Бог и да продължава да следват Сатана? Не е ли странно да изпращаме хиляди съобщения с вицове чрез електронна поща, които се разпространяват мълниеносно, но когато започнем да изпращаме съобщения, които се отнасят за Бога, хората си мислят два пъти, преди да го споделят? Не е ли странно, че когато дойде време да препратиш това съобщение, няма да имаш смелостта да го изпратиш на всички абонати от твоя списък, защото не си сигурен в това, което ще помислят хората за теб? Не е ли смешно, че хората се тревожат повече за това, което другите мислят за тях, отколкото какво Бог мисли за тях? Аз се моля за всеки, който изпрати това съобщение, до всички получатели от твоята адресната книга, те ще бъдат благословени от Бога по специален начин. Нека Господ да ви благослови в изобилие. Аз изпращам това съобщение, защото аз не се срамувам от Христос и искам всички да знаят, че аз обичам с цялото си сърце онзи, който умря за мен на кръста. Ти ще се посрамиш ли от Христос?